Здравейте отново с вашите въпроси, свързани с Формула 1, с автомобилните спортове, като цяло. В тази сесия ще разгледам темите, които повдига Радостин Георгиев. Следващия въпрос е свързан с Уилямс. Доколко са решени проблемите на Уилямс след това, което видях в Каталуния, в бавните завои, и ще могат ли да се доближат до Мерцедес и Ферари? Определено голяма част от проблемите на Уилямс са решени. Това е видимо и с просто око. Значи Пат Саймънс каза една от вечерите, работихме и в аеродинамика, работихме и в механика. Анализирахме абсолютно всички компоненти за това, защо сме бавни в големи участъци от трасетата, там където скоростта е по-ниска. Просто Уилямс бяха миналата година трагични при преминаването на трасета, като в Монте Карло или в Сингапур. Сега нещата не са такива, работата с гумите е подобрена. Уилямс още първия ден в Барселона започнаха много активно с интермедии, само и само да натрупат още малко информация за това как работят на мокро, което също им беше проблем. Видим е напредъка в тази посока. И последният въпрос е свързан с защитната структура за главата, която се появи в Барселона, монтирана върху автомобила на Ферари с Райконен и с Фетел. Какво е моето мнение по въпроса? Хюлкенберг и Хамилтън категорично не го харесаха, но за сметка на това доста други пилоти си изказаха ласково за подобна идея. Значи, това, което трябва да кажа по темата е първо, че това е един много суров вариант на всичко това, което би могло да се получи като крайна конструкция. Специалното устройство, което имаше за защита на главите на Фетел и на Райконен, бе направено от карбон, а ще бъде направено от метал, за да може наистина да понесе евентуален удар като този, който имаше с Жул Бианки. Но цялата структура, цялата идея според мен е позитивна, защото живота на Съртис младши, както и на Джастин Уилсън, би могъл да бъде спасен от една подобна структура. Сега, че тя има и своите недостатъци, това е безспорно, но нека не търсим веднага негативизма. Става дума за това, че това е един предварителен вариант. Феррари искаха да го изпробват по-скоро като видимост. И Кими Райконен и Фетел казаха, че нямат кой знае какви проблеми с това. Да, Хамилтън каза, че това е най-грозното нещо, което изобщо се е появявало във Формула 1, но крайна сметка, ако можем да спасим още два живота, както каза един от техните колеги, и мисля, че беше Даниел Рикиардо, това по-добро няма, защото в крайна сметка това е част от спорта. Да, спорта би бил по-вълнуващ, ако е по-опасен, както пък каза Хюлкенберг, както на времето говореше Джек Хикс, но в крайна сметка за мен е безумие да се търси отново някаква страхотна опасност, да започне да загиват хора на пистите. Да, това вероятно ще повиши, ако щете, интереса към Формула 1, но това ли е начинът, по който нещата трябва да се случват? Лично за мен структурата съвсем не е толкова, как да кажа, некрасива. Съвсем интересен елемент, който пък в някакъв момент ще почне да играе някакви аеродинамични функции в автомобилите, ще се търсят някакви решения с него. Според мен една крачка в правилна посока за увеличаване още на сигурността в Формула 1. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно с следващите теми, които ви вълнуват.